Здравейте хора, аз съм Менислав от League of Gamers и това е втория ревю на Minecraft сервер, който сервер е PvP България. И IP ще има долу в описанието. Сега ще почнем да показвам сервера. И така по-нататък може да направя клан и те, които искат да играят с мен, могат да ми пишат. Да пишат долу в коментарите как е ника в PvP България и мога да играят с мене. И аз първо може би ще ви проверявам в Skype, за да може да знам въобще дали да ви приемам, понеже може вие да ме измамите и да ми бъде хома, така че ще видя какво ще правя. Но сега ще ви покажа общо взето сервера, после може малко да майнвам. И да, нека почваме с първия ларп, който е правила. Така. Ето това са правилата, аз съм си ги чела. Ето тук може да си влезете и си ги прочетете, може да си спрете на пауза и да ги прочетете. Ето, това са правилата. Ето това е спауна. Аз забрах първо да каза спауна. Вие ще ви пусна ето тук и вие ще си логнете. Това е спауна, мен е много ма кефи спауна. Интересен, много яко е направен според мен. И да. Ето само си намеря малко член, което е, че ме логва, това е много хора. Така. Това общо взето, то умята пържоли. Явно хората да могат да се насетят на пържоли. Ето, тяме на следващия ларп, който е шоп. Телепортиране след 5 секунди и това там е... Не знам какво е това. Да лечи. И това е шопа. Ето тук се вотва. Ето пак се вотва. Ето това обикновения вод е... Ето това... Нали там слага обикновения ключ, като вотвате от него може да се спадат всякакви неща. Това са полшания. Тук може да си гледате дали се продават или не се продават. Ето диамантени брони има тук. Аз мога да си взема нещо, имам 300 пари. Ще ви покажа китовете. Виждате. Диамант се продава за 500, аз по-хубаво си го намеря. Тъпото е, че не мога да се продава. Но ще ви покажа как да си вземате и пари. Идваме към другия ларп, който е... Другия ларп. Не знам как е. Ето първо трябва да отида на спауна и ще видя който е ларп, понеже не пише който е ларп. Така. Пише има долу в описанието. Значи този ларп още не е готов. Добре. Идем на другия. На PvP арената. PvP арената и тях ще я покажа. Така. Това е PvP арената. Скачате от... тук има евенти, който победи. Печели то някой път. Също има клан батали, понеже в сервера има кланове. Вече има клан батали. И да. Идем към другия ларп, който е паркур. И забрах да спомена с мен също. Това е втори епизод, в който Vico Games също е в липа ми. Да. Ето това е ларп Jump. Тук долу мисля, че няма PvP. Не съм сигурен, но няма да пробвам сега. Това е ларп Jump, голям е, да. Аз не написах както трябва ларп. Отиваме към другия ларп FPS арената. Това е FPS арената. Тук се скача и се младите. Да, тук доста често има хакове тимове. И да. Много ма кефи как е направено. Ето тук има енчантинг.
Ето, Fox го е билдвал. Отиваме към другия ларп, който е ето към End. Отиваме към End. Това е End. Ето го. И тук си скачате и става мазал долу. Най-вече на евентите, след евентите, които са събота и неделя, от забравя колко си часа, има доста има доста меле тук. Територията не можете да използвате Enderpearl. Ето тук има спаунъри на това и тук може да слизате да си фармите ендърмени. И да си фармите ендърперлите. Следващия ларп е тоя към Недъра. Много хора мислят да си правят холма в Недъра. Казвам ви хора, не е добра идея, защото ако ви трябва дърво, няма откъде да вземете тук. Ето, сега тук е PvP мисля. Така че съм махам от тук. Тук мога да намерите всякакви неща в кварцове. Да. Ето това е PvP Desert. Имаме на другия лър PvP, който е PvP Desert, който казах вече. След това може да купите почвени от тук. И от тук само скачате и се младите. Също след евентите тук също има супер много такива. Има супер много меле в PvP Desert. Така отиваме към другия ларп, който е... Няма повече ларпове. И това ето, това е ларп Create, в който като напишете вод, може да... Ето, това е, аз го казах вече. И това е Coins Create, Legendary Rap и това е вод Create. Тук си го правите. Това са нещата, които могат да се паднат. Ето пари, Golden Apple, 2 Golden Apple Key, XP, Pro 2 на ресет, Sharpness 2, меч, ето Healing 2 Splash Potion и един Rap Crate Key. Когато учите на Rap Crate Key, виждате тук има ето също почти същите неща. Има Gold Apple, нали? Това вече не е само Golden Apple. Ето виждате, това е вече Pro 3. Ето два Rap Crate Key и Mystic Crate Key, който е за ето това. И ако ви се падне от тук Legendary Crate Key, може да отворите това. И ако ви се падне от тук ако ви се падне от тук, няма какво да ви се падне. Но може да ви се падне един стак от Bedrock, който е доста найс за мен. Ще ви покажа как става работа, ако някой не знае как се води. Ето има два линка. Цъкате на един линк, цъкате на Yes после. След като цъкнете на Yes, ви излиза един сайт, който на мен не ми отваря, понеже снимам. Чакаме, нали чакате. На мен не ми излиза, когато го отворите, има там да си пишете името. Отвори. Така. Чакам да отвори. Така. Само трябва да ги затворя. Кога ли ще отворя? Ето, готово. Ето, тук има verification, тук си пишете името. Да си го пише, сега ще го изпише. Също е така, ако искате да вотвате за мен, тук пишете моето име. Ако искате, пишете моето име. Това не съм робот. И да, това е моето име. Долу може да го напише в коментарите. Така. Ето, изписваме, че съм вотнал. Излезете си тук страницата. И ето, даде ми неща, 10 диамата, Coins Crate, Snowball-ове, не знам за какво са ви, Speed Potion.
отивате си ето тук, цъкате десен бутон, по-скоро такъв бутон, и аз получих 2 Golden Apple. Вау! Доста добре, аз получих 2 Golden Apple, което е супер найс. И това е още един линк, ако искате да вотвате. Ето, добавиха ми още $100. Няма повече ларпове. Сега ще ви покажа и моето развитие. Как е, що е. И да. Това е моето развитие. И Golden Apple трябва да си го оставя при храната. Така. Ако ми е рано, който си сложа чест за руди. Номера от това. И това може би ще за клипа, хора. Ето това е моето развитие. Не трябва да си там. Това е моето развитие. Аз ще ви не казвам къде, защото някой може да дойде да ме рейдне. Няма да показвам сега. Няма да ви показвам не чанкове координати, защото аз искам да си направя хубав survival. И това ще е всичко от този клип. Надявам се ви е харесал. Абонирайте се, дайте лайк на клипа и скоро може би ще направи поредица в PvP България в Magmacraft. Надявам се клипа ви е харесал и чао!